Но ние, сега ще скочим, нали, Светло, към другото вино. Да. Добре. Където също има наши приятели, които участват. То се казва Сейдж. Режисьор Стефан Стоев. Има ли? Кой? Няма. Да. Няма ли? Ти ли ще го представиш? Ей, Жоро, Жоро. Айде, Жоро. Аз няма да какво да кажа. Не, кажи нещо. Защо Сейдж? Ще видим защо. Ми, това е едно реализиране на визия от страна на Стефан. Помня макетите по целия пот от тях. Всичко, костюми, декори, абсолютно всичко е негово. Реализация 100% на визията му. От 2017 до 2018 цялото нещо. Това е сериозна визия, добре. Това, което аз помня. Страшно много масовка. Беше си като все едно истински такъв пълнометражен филм се снима. Ами, добре, тогава да пристъпим към гледането. Аз мога да кажа. А, ладно, не стигате. Нещо. Аз мога да кажа само като мое преживяване в това цялото. Първо, той каза, че всичко е негово, аз става въпрос, че целият екип и целият филм е заснет, мисля, че без една стотинка горе-долу. Никой не е получавал хонорари за това, което е направено. Аз като преживяване, когато снимах, беше минус 28 000 градуса, нали? Аз играя без панталки, нали, съответно, цялата работа и така. И мисля, че резултатът е добър. Това ще видите. Тоест, тялото е направено в не независимо кино, а супер независимо кино. Това е. Еми, позже, дай, приятно гледане. Поверим. Ти не ме убиваш, не искаш, бе! Непроблемният мрак, който не може да бъде стопан от 29 волтови батерии, които няма човек и откъде да си ги купи.